Здравейте хора, аз съм Денис и добре дошли в новото видео, което ще играем Geometry Dash. Да, виждате. И време е да започваме. Първо ще направим Stereo Madness. Ако искате още такива видеа, абонирайте се с камбанката. И пишете коментари. И тук обмряхме малко. Ще играем най-много първото, второто и третото, защото само тях съм ги минал. И четвъртото почти де. Не съм някакво про. Не ме мислете, че съм про. Да, виждате, не съм никак заиграл, но че го минавам от първия път. Да, като гледате, въобще никак не съм добър, но сега мисля да го реша. Ей сега, хора, ще... Ей сега. Сега ще се пробвам да го минем над 30%, поне малко прогрес. Но не можем. Защото сега се прибирам и не мога да гледам и да играя, затова че... Но ще продължим да играем. Няма да спирам видеото тук. Добре, сега имаме малко прогрес. Добре, по-напред съм от всякога. От всичко. Добре, по-напред съм от обикновеното. Може и да не минавам през тайните пътища. Мисля от тук да мина. Да, ето. Минавам под скритите пътища. Ето, така, уп. Так. И 3. Едно. И хора, това вече е първото ниво. Сега мисля да преминем към Back on Track. Ето, тук са добавили само това за скачането. На всяко ново ниво се добавя нещо. Ако не знаете какво е Geometry Dash, това е човече, който трябва купче, което трябва да мине през всякакви препятствия. И целта е да минеш на 100%. Но аз не мога да го мина още на 100%. Но това е само малко от това, което запознавам. Сега стоя на едно място и съм по-добър. Ма като вървя съм по-недобър. Не гледам къде вървя. Ето, вижте. Това е като не внимавам. Чакайте малко ще спрем нивото. Сега пак почваме. Ударя някоя буква по картуната. Не обръщайте внимание, това беше баба ми. Тук дали отворя? Ай. Сега съм малко по-добре от миналия път. Да, но надяваме се да е така. И е така.
Но 2. Оп, тайното. Но 2. Сега, тунела. Така мога да го мина вътре. Ето вижте. Го направи. Малко умрях. Това е, защото сега си събувам обувките. И сега пак почваме. И сега продължаваме. Ще мина обратно. Не съм добър. Сега смятам да го мина. Тридесет лайка, ако го мина. Ако стигнем 50 лайка, много съм ви доволен. Ще правим каквото искате, само пишете в коментарите. Но не можем да минем 30%, за жалост. Сега вече ще се пробвам да го мина. Сега сме на 22%. Напредваме. Аз сме на път стигнали до 50, ама сега да стигнем до 90 някъде там. През това. Взел съм коинса. Взел съм всичките парички. Ето, сега пак се пробваме през тайния проход. Ето, взехме монетата, която вече си е взета, да. Но за всеки случай пак я вземем, за да ви кажа, че мога да го мина. Сега, ето вижте, вече съм по-напреде. Направо не мога да повярвам на работата. Вече не мога да повярвам, че минах по-напред. Тази монета пропуснах. Без да искам, я пропуснах. 90% сме хора. 30 лайка, ако го мина. И 30 лайка! За 30 лайка. Ето. Време е 4 минути и 16. 287 джумпа и 8 пъти ми се наложи да го мина. Така, сега минаваме на трето ниво. Малко реклами има. Съжалявам, че има реклами. Да, малко реклами има. Тук пък колко време е. Малко време ще отнеме за тези реклами. Аз ще си изключа мобилните данни, да не мисля за реклами. Да. Съжалявам, хора, но има реклами. Съжалявам. Ако коментирате, че нещо не е много добре, разбирам съвсем, защото да, реклами, какво да ги правим. Не можем да ги махнем. Чакаме много време. Минаваме трето ниво и си правим. И ако минем трето ниво, 40 лайка. Можем. Можем да го направим. И сега скипваме най-после. И продължаваме нивото. Айде. Поляргейст. Така може и да го мина от третия, четвъртия път. Ще взема само първите две монети, защото третата може да умрат 50 пъти там. Затова няма рискувам. Само първите две мога ги взема.
Третата мога, ама ще умира много пъти. Ето, взехме. Взехме монетата. Въпреки, че леко закъсняхме и по грешния проход. И по грешното, за малко ще да умрем. И умряхме. Сега малко. Аз ви казах, че някъде от втория, трети път. Просто не съм пълно про го мина от първия път. Да съм като някой най-добрия. Някъде 7 ниво съм го минал на практис на 100%. Е много тегаво. Сега гледайте един таен път. Вижте, само горе стоите и когато има кубове, стоите и вижте. Просто монетата и се пускате. Пускате се, после стоите равностойно и я взимате. И вече имате една монета. Което е лесно. Лесен начин да взимаш монета. Ето сега сме най-напреде в нивото. Пропуснах монетата.